Здравейте, драги зрители! Вие сте с родолюбивото предаване «Феномен на Санджа». Аз съм Георги Николов. Днес нашето предаване е посветено на едно сдружение с нестопанска цел. Това е сдружение «Зелена Санджа». Наш гост в предаването е господин Владимир Димитров, председател на сдружението «Зелена Санджа». Здравейте, господин Димитров. Господин Димитров, с няколко думи, първо да представите вашето сдружение. Сдружение «Зелена Странджа» съществува вече от повече от 11 години. Целта му е да популяризира Странджа, да развива различни туристически дейности в сферата на алтернативния туризъм. От 3 години и половина дейността му е така по-активна. Имаме непрекъснати дейности, най-вече походи в Странджа, както и други акции за почистване, залесаване, детски лагери и други инициативи, свързани с екологично образование, възпитанието на децата, да обичат природата, да я пазят. И въобще цялата ни дейност, всички тези походи са насочени към това хората да имат по-добра, да са здрави, да са физически по-активни и да познават природата, понеже тук сме в района на Странджа. Това е планината, която е най-лесно достъпна за бургазли, само на един час път. И от друга страна, пък това е една все още непозната планина за много хора, както бургазли, така и за повечето българи. И затова нашата задача така последните години е да заведем хората там физически, да им покажем забележителностите, красотите на странджанската природа, фолклора, бита, обичаите. Винаги имаме пряк контакт с местни хора, с различни експерти, които ни разказват интересни неща. И по този начин хората научават много нови, интересни, любопитни факти. Впоследствие, научавайки пътеките, започват да се връщат все по-често там и сами, с компания. И по този начин смятам, че доста хора покрай нас обърнаха поглед към Странджа и тя става една така популярна дестинация за много българи и обект на туризъм. Той е такъв устойчив, алтернативен туризъм. Кое ме накара да се влюбите в Странджа? Странджа за мен също беше непозната планина. Аз не съм от този край, аз съм от Ямбол. И още като студент 97-ма година от Лесотехническия университет организирахме една експедиция, доста интересна за нас. Ние бяхме един кръг от приятели, които непрекъснато ходихме по планини, предимно високи планини в България, всяка седмица. Но Странджа се оставаше далече, така трудно достъпна, гранична планина. И вече в един момент решихме да се организираме, да я посетим. И си бяхме направили един план, който още в първия ден, като пристигнахме в село Бършлян, разбрахме, че няма да се осъществи, защото искахме да стигнем за 3 дни пеша, с палатки, до морето от село Бършлян, покрай река Велека, като следваме течението на река Велека. Но след едно дълго лутане през гората, без пътека, след цял ден ходене, се озовахме едва до село Стоилово, дори не знаехме точно къде сме. И решихме, че няма да стане така. Това
Впоследствие пак стигнахме до морето, но по друг начин. Това ми беше първото ходене в Странджа, така в същинска Странджа. И след това вече си я набелязах като една много интересна планина, така любопитна. Започнах работа като... Странджа е приказна планина, тя просто е вълшебна. Винаги може да накара един човек да се заблуди в нея, или да се обърка, или да се изгуби. И затова и в древността, когато хората са идвали от други места, наистина са губят в Странджата. Въпреки, че е много ниска планина, най-високия връх е 1031 метра, да, което предполагам, че знаете, най-високия връх в България е връх Градище, което е 708 метра. Но нейните дерета, нейните падини, нейните валози, там е нещо изключително. Влизаш от един, влизаш от друг. Няма като в големите планини да минеш Баира, да отидеш в другите. Няма ясни ориентири, да. Да. Но това е за хората, които ни я познават, нали, както беше и за мен. Сега вече просто няма, почти няма място, в където да не съм бил в Странджа. И дори да не съм бил, аз се познаваме достатъчно, за да мога да се ориентирам и да изляза на познато място. Много често си правя експерименти, нали, сам в гората. Тръгвам на слуки, нали, да проучвам нови маршрути, нали, да. Интересни, непознати и за мен места. Но сега вече бих казал, че няма как да се загубя в Странджа. Не, защото по принцип Странджа планина е около 10 000 квадратни километра. Т.е. една десета от България, значи едната част, т.е. по-голямата част се намира в Турция, да, т.е. в българска страна не е повече от 3-4 хиляди квадратни километра, но все пак 3-4 хиляди квадратни километра, това е много. Така е. И още повече, че по-голямата част от цялата тази територия е гориста. Да. Значи Странджа е втория по големина дъбов масив в Европа. Това е нещо изключително, защото знаем, че дъба расте в по-ниската лесорастителна зона, там където живеят и хората. И от векове тези места са достъпни, урбанизирани, горите са изсечени. Но не така е в Странджа. Странджа, колкото и да е била сечена през вековете, гора все още има. И това може би се дължи на големия възобновителен потенциал на Странджанската гора. Просто там... Само по себе си. Значи, мисля, че около 80% е зеленина, т.е. гориста, от които... Да, над 80% от територията е гори, останалите са поляни или ниви. Голяма част от тях пак се водят горски фонд. Но това е, като се започне от река Тунджа към Черно море и на юг от Бургас чак до Истанбул. Цялото това е Странджа и по-голямата част от територията е гориста. Да, не, аз в смисъл така го казвам, че просто хората да знаят, че белия дроб на България е именно Странджа. През него може да се диша цялата страна. Точно така, защото това е широколисна, високопродуктивна гора с дълъг вегетационен период. Не е както в високите планини, нали, над 2000 метра. Там растенията вегетират порядъка на 3-4 месеца максимум. В Странджа започва разлистването още от началото на април и до почти до края на ноември има зелени листа по дървета. Да, най-големият парадокс е, че дъба, каквато му е короната, такава му е коренната система. Да. Тоест, облагородява се земята в Странджа и затова всеки израстък, който падне с жълът или пък нещо отчупено конче, може отново да се залеси. Тя се самозалесява, както ви го казахте. Има много естествен подраст в
гората в Странджа, това се дължи на комплекс от фактори, най-вече от това, че е непрекъснат горски масив и цялата тази територия гориста, тя се само съхранява. Тя образува един свой микроклимат с, нали, по-висока въздушна влажност, която пък е свързана с изпарението на влага от листата на дърветата. И по този начин се помага на други видове растения, които растат на по-каменисти, по-сухи места, също да се снабдяват с влага дори в най-сухите летни месеци. И в Странджа реално няма една пеля земя, която да не е покрита с растителност. И още нещо, което е изключително, което може би много хора не го знаят, че от дълбока древност Странджа е известна със своя така наречен манов мед, който е много специфичен и това се образуват мана по листата на дъба, откъдето пчелите взимат тази мана и правят най-превъзходният мед, който е богат на страшно много минерали. Да, той е много полезен, но е малко тежък за редовна консумация. Затова се препоръчва повече като лекарство. Още нещо, което е изключително важно. Ще знаете, че малко изместваме темата от туризма, но по принцип най-големият парадокс, който предполагам, че вие го знаете, че Странджа никога не е била обхваната от ледникова период. Така е, да. Но това се отнася не само за Странджа, за почти всички южни части на континента Европа. Но не навсякъде, където не е имало ледена покривка, има такова биологично разнообразие, както в Странджа. Това Странджа е уникална. Да, но на какво се дължи според вас? Ами, дължи се, значи от една страна също, че не е имало заледяване. И тогава са загинали много видове растения. В Странджа те са се съхранили, но са се съхранили и поради специфичния характерен релеф. Значи Странджа е набразнена от дълбоки дерета, нали, долове, където минават реките. Там растенията са се чувствали по-назавят от судените северни ветрове. Значи, точно в тези дерета имаме много запазени и днес даже се откриват и нови видове, които на други места, нали, такива по-открити, ги няма. Странджа в същото време се намира между три морета, в близост до три морета. Черно море, в Турция Мраморно море, Егейско море. Тези морета, нали, това са големи водни басейни, които също влияят. Влияят, смекчават климата, нали, увеличават въздушната влажност и, нали, създават един типичен за Странджа, само за Странджа климат. Значи, тези неща ги казвам и от друга гледна точка, хората да разберат, че Странджа не е като другите планини, че е нещо изключително, което няма обяснение и в когато се влюбиш веднъж в Странджа, не можеш да я напуснеш. Да, Странджа не е висока, както, нали, всички обичаме да ходим по високото, да гледаме хубави панорами. Тук няма такива високи върхове, открити над гората, но си има нейната хубост. Защо? Има горе на Качул, както преди малко говорихме с вас, има страшна панорама. Горе на Градище има страшна панорама. Има на много места, където има изключителни. Може да се види чак Бяло море. Има панорамни места, но, нали, те не са над горския пояс. Те са, нали, вътре част в гората. Част от горския пояс, но може да се наблюдават нещо така изключително. Горе над Граматиково, мисля, че също има на няколко места, където е подходящо да се видят изключителни неща на Странджа. Но все пак, ви основно организирате велопоходи, пешеходни походи, дори скоро, преди няколко дена, направихте и дори до Танасовското езеро. Вчера беше, да. Да. Полумаратон, бягане и колоездене. Да, спортните състезания, въобще спортните мероприятия са част от дейността на
Сдружението. Правим такива състезания и в Странджа, и тук в Бургас, за да могат нали, повече хора да се включат. Но пешеходните преходи, те са ни всяка седмица. Състезанията са два или три пъти в годината. А кои преходи предпочитате ви? Аз предпочитам... Значи, за мен е важно да съм сред природата, колкото се може повече време. Ако мога да отделям нали, достатъчно от личното си време, бих прекарал, цялото би го прекарал навън, на открито. Но това реално няма как да се случи, защото имаме семейни ангажименти. Предпочитам и еднодневните по-леки разходки, каквито са тези в Странджа. Тръгваме сутрин, връщаме се вечер. Но също така голяма страст са ми преходите в Високата планина за няколко дни. Познавам много добре, нали, не мога да пренебрегна нашите планини като Рила Пирин. Пирин ми е любима планина, защото нали, тя е слабост на повечето планинари в България. Имам огромно желание да посетя и планини извън България. Ходил съм на някои места. Всеки планинар, всеки така пътешественик има желание да бъде колкото се може повече време навън. Господин Дмитров, вие скоро създадахте един нов маршрут. Да. Това е маршрута от Елхово до Ахтопол. Да, този маршрут се роди постепенно и резултат от нашата дейност. От всички тези походи и състезания от година на година удължавахме трасето, докато стигнахме вече до естествения логичен завършек нали, от единия край на планината до другия. Защото географски нали, Странджа е от Тунджа до Черно море. И маршрута нали, той желателно да се преминава от запад на изток, целта да бъде морето, като по-така атрактивна цел. И е много така лесен за преминаване. Няма голяма денивелация, големи изкачвания, не пресича стръмни дерета, големи долини на реки. Напротив, следва или билни части, или поречието на някои от основните реки в Странджа и най-вече Велек. Аз само да ви прекъсна. Доколко се спомням, вашата идея беше да се създаде като поклоннически поход. Не. Идеята изобщо не е била да бъде поклоннически, въпреки че има достатъчно такива обекти в Странджа, които могат да се посещават от поклонници. Има параклис, има манастири, има и нали, домени, всякакви такива светилища. Но Странджа има какво да покаже на хора с най-различни интереси. И най-вече природа. Съхранена, чудесна природа. Сравняват го този маршрут с поклонническия маршрут в Испания, Ел Камино де Сантьяго. Нали, може би оттам много хора си мислят, че е поклоннически, но единственото общо между двата е начина на организиране на преминаването му. Тоест, идеята е да няма непрекъснато организирани групи, от които да са организирани от Зелена Странджа или от друга някоя организация, а хората на базата на информацията, която им предоставяме, вече направихме сайт, който работи, нали, който
те първо още ще се допълва с нужната информация. Хората да си резервират нощувки в къщите за гости по селата, да се набележат забележителности, които тя ги интересуват и да си начертаят маршрута, като той има едно основно маркирано трасе, добре маркирано, обозначено с табели, така че да не могат да се объркат, но всеки има свободата да се отклони, да види нещо в страни от това трасе. Този поход, по принцип, вие сте го направили в две основни направления, с велосипед и пеша. Да, може да се преминава както пеша, така и с велосипеди. Който иска, може и с джип да го премине, защото навсякъде се минава по горски пътища. В Странджа реално туристически пътеки няма, почти няма. Няма такива оттъпкани или разработени туристически маршрути. Движим се по горски пътища, които са голямата си част проходими и за автомобили с висока проходимост. Но нали, идеята е тук да привлечем повече туристи с раници, с големи раници, които в Странджа за сега липсват. Нали, както ходят по Стара планина, в Рила, в Пирин, оказва се, че в странджанските села, колкото и да са запустели, има достатъчно места за настаняване. Има къде да се спи, има къщи за гости, има хотели. Почти във всяко от тези села, през които минава маршрута, а те общо са 15 села и с двата града, нали, Елхово и Ахтопол, са 17 населени места. С малки изключения, само едно или две села нямат къщи за гости. А разстоянието между тях средно е между 5-10 км. Единствено от село Звездец до местността Качу, където има много къщи за гости и вили. Там разстоянието е по-голямо, около 32 км, което, нали, трябва да се има предвид. Може да се мине, не е проблем за един ден, особено с колело, и това е много малко разстояние. Но ако се минава пеша или трябва да се предвиди нощувка някъде на палатка или да се направи бивак, или в някои от селата, които са в съседство, като Заберново, в Кало или в Стоилово, може да се отклони туриста от маршрута, нали, на там 4-5 км и да пренощува. Нека да започнем за самия маршрут. Откъде тръгва, как се минава? Началото, искахме да бъде началото и края да бъдат лесно достъпни не само с автомобил, но и с обществен транспорт, защото, нали, проблема в Странджа, че когато искаме да направим по-дълъг еднопосочен маршрут, транспорта след това се оказва проблем. Затова избрахме за начална точка град Елхово, до който може да се стигне с междуградски транспорт, някакъв автобус, да, или и с лека кола. Вече крайната точка... Тоест от Ямбол може да се вземе... И от Ямбол, и от Хасково, и от Бургас има редовни линии до Елхово. Крайната точка е в Топо, където също има редовен междуградски транспорт. Тоест, когато човек отиде в Елхово, оттам може да намери спокойно къде трябва да тръгне. Да, маршрута започва точно на брега на река Тунджа в градския парк в Елхово. Има един кей направен. Оттам започва маркировката. Минава през центъра на града и вече тръгва през селата. Първото село там е Маломирово, Раздел, Лалково. Значи там първите села, във всичките има поне по една къща за гости. Проблемът е, че къщи за гости са с капацитет до 10-15 човека.
Тоест, няма как да се минава организирано с големи групи, да се разчита на нощувки в тези къщи за гости. И затова, нали, го правим за по-малки групи, хора, които сами се организират, следвайки маркировката, начертаното трасе, да си правят резервации в тези къщи за гости и да разглеждат забележителности. Значи забележителности има много. Там в началото първите... Той за Елхово какво може да се види? В Елхово има и музей, има и резерват. Точно от друга страна на река Тунджа е Долна Топчия. Има екопатека там. Елхово си е сравнително голямо градче. Да, просто нека да казваме на нашите, които и си желаят и които да могат да пътуват. Защото аз разбирам... Друг вариант също за начало на маршрута е от Дранчи Дупка, от село Мелница, което е на 20 км от Елхово. Да, по пътя за Лесово. Посока за Лесово. Там има много голяма база за настаняване, цял комплекс туристически. Дранчи Дупка има е и параклис, пещера, да. Има и екопътека. От това място по горски път се стига до второто село по маршрута, село Раздел. Да. Бе да се излиза на главен път. И е, нали, много по приятно, отколкото... Но не съм минал началото... през крепостта там горе на... Коя е? Дранча Дупка? Не, над Елхово. Не. Минава се от село Мелница по горски път през гората направо за Раздел. Нали, предимството е, че този вариант е по-горист, по-сенчест. Неудобството е, че по някакъв начин трябва да се придвижат хората до село Мелница. 20 км, там е главен път. Може да се намери някакъв транспорт. Да. Иначе маркираното трасе излиза от Телхово през село Мелница. Там вече пътя си е такъв междуселски, без натоварен автомобилен трафик. Няма проблем да се движат хората, а пък за велосипедистите е много приятно, защото и там са такива равнинни терени, няма изкачвания. Недостатък е, че първите 2-3 села са по-наоткрито. Там са си полета. До село Лалко, след това е Шарково, Ситово-Шарково, Воден. Има един голям язовир до Шарково. В малко Шарково язовира, той не се пада точно на трасето на маршрута, да, но е в близост. Да, съвсем. Там също има бунгала, има много е приятно за къмпинг, за почивка. Подходящо място е за и палатки, за нощувка. Могат да го имат предвид хората. Другия вариант е в село Воден, където също има няколко къщи за гости. Край село Воден има много интересна забележителност на голямото кале, разкопки на Парорийския манастир. Предполага се, че там е бил някогашния Парорийски манастир. Да, но това е по идеята на професор Урачев. Да. Атанас Урачев. Да, той доказва, че по метода на изключването, по всички писмени източници, които са останали за този манастир, че всъщност това е мястото, отговаря на всички описания и с самата пещера, която е... Да, това е неговата теория, има и други теории за Парорийския. И други теории има? Да. Да, значи няма да... Да, навлизаме в тези полемики. Просто това е интересен обект по маршрута, който се заслужава туристите да посетят. Само на 2 км встрани от главния път. Да. Вече оттам нататък се минава през селата Горска поляна, Момина църква,
Факия. Значи в Момина църква и в Факия има два големи обичая там, които са специфични за този район. Едното е Янина буля, и което се прави на 24 юни. И второто, което е там са специфични и самите им панаири в Факия и в Момина църква. Да. Нашата идея, значи с този сайт, който направихме tourstranger.bg, е не само да обозначим забележителностите, но да обозначим във времето, да направим календари на събитията. Така че хората да си избират, да могат да си планират кога да минат по маршрута, евентуално да могат да се включат и в някои от панаирите, фестивалите, които се провеждат в Странджа. И по този начин да се комбинира преминаване, нали, пешеходен туризъм или велотуризъм с разглеждане на забележителности и участие в местните обичаи и фестивали. Да. Може да се получи много, много добре. А след Факия къде продължавате? От Факия по горски път се стига до Голямо Буково. И оттам вече, там е всъщност най-така стръмното изкачване. 2 км. Звучи наистина смешно, когато говорим за планински туризъм. И е път, нали, минава се и с кола, до Голямо Буковския манастир. Това е единствения манастир. Единствения действащ манастир в момента в Странджа. Също, нали, една от точките по маршрута, която трябва да се отдели малко време за нея. Това е така наречен животоприемния източник, който е много специфичен и почти няма такива други манастири и църкви в България. Да. Самата църква е построена върху този извор, нали? И се смята, че водата там е лековита, но там идва името на манастира. Това е посветено на Богородица. Да. Животоприемния източник. Да, този манастир е много интересен. За съжаление, старата му сграда се руши. Има там идеи да се възстановява, да се реконструира. Още от няколко пъти участвах в тези европейски проекти и нищо не се получи. На времето дори Симеон Дянков обеща да помогне да се направи, обеща около 1,5 милиона, но не се получи нищо. И ние в момента казват, че има одобрен проект за асфалтиране на пътя, след като се оправи пътя до манастира. Разстоянието е 4 км. Вече и достъпа ще се улесни. А като тръгнат хора, смятам, че и самия манастир също ще се оживи и ще има така възход. Там мисля, че и село Тракийци под него. Да, след това е село Тракийци, като маршрута точно покрай селото има два варианта. Един е да се следва самото било, защото село Тракийци се намира малко в по-низкото. Да, има едно слизане. Но селото се заслужава да се види. Отбивката не е много голяма. След това не се налага да се върнат обратно, а се излиза по друг път към село Близнак. Да. Село Тракийци реално е най-малкото село в Странджа. Там никога не е имало асфалт. Четири човека се водят, като само двама живеят постоянно там. Другите двама отиват събота и неделя и носят провизии на съселените си. Някога е имало повече жители. Къщите в момента стоят. В ляво, където са високите места, това са двата големи буера, двата близнака. Близнака, да. Двата близнака.
След Тракийци идва село Близнак, там вече влизаме в община Малко Търново. Целият маршрут Тур Странджа минава през територията на пет общини. Първо е Елхово, след това е Болярово, Средец, Малко Търново и община Царево. С навлизането в община Малко Търново се влиза и на територията на природен парк Странджа. Село Близнак е първото, най-западното село на природния парк. Там вече и гората се променя, нали, усеща се, че става много по-гъсто. Се влиза така в същинската част на Странджа. От Близнак през село Евренезо и Звездец до Петронива, това са едни почти 30 км, все по-било. Има леки спускания, леки изкачвания, но общо взето денивелацията... В дясната страна това е римския път отгоре, над... не е по него, а от другото. Следва се асфалтирания път, междуселския път. Да. Главният път, то, там коли почти няма. Много рядко минава кола. Има вариант, който желая да се отклони до село Младежко, което се намира само на 3-4 км от Евренезово. Има си пътека, която... До Близнак мисля, че има и крепост там. Има, да. Там има... До Евренезово има тракийски долмен и римска гробница, които са почти на самия път. Там могат да се видят много лесно. Между Близнак и Евренезово има така известната караевренска кула, която през 1812 година или 13-та е запалена от Инджелови вода. И там има един еминага, който Юмер Друс, който е изгорен заедно с семейството си и с там хората, които са охранявали кулата. Не, просто да допълня въпроса, наистина значи, интересно. Аз пропуснах също някои от забележителности, нали, до тук, като Марков камък, големия камък, който също се намира на от Факия на не повече от 5-6 км посока Долно Ябълково. Иначе може да се стигне от Голямо Буково през Кирово. Да, там през Трилон, към Белеврен. Белеврен, да. А в този район са най-запазените долмени, тракийски долмени. Да, там има доста. Има много добре съхранение. Ако човек реши да ги търси, нали, да ги посещава, може да прекара много време там. Но да се върнем на маршрута. Значи от Звездец се преминава през Петрова Нива, където, нали, там всички знаем за историческото място, за събора, който се е провел. Всяка година сега, нали, се чества годишнина от този събор, където се е взело решението за участие в Преображенското въстание. Това е Странджанското оборище. Да. Значи, аз винаги го казвам, нали, с две думи, че ако не бяха взели това решение тогава, може би сега Странджа, тази част от Странджа нямаше да е България. Да. Затова е важно да го почитаме мястото. Защото границата минава горе до Босна. Да. Значи въстанието, когато е избухнало 1903 година, това се е било територия на Османската империя, населявана предимно от българи, нали, включително там и Лозенград, Одрин. Хората са се вдигнали с ясната представа, че нямат голям шанс да се изправят и да победят въоръжената османска армия.
Разчитали ли са на подкрепа от страна на българската държава, която не се е случила? Тя все още в този момент е васална, плюс това има... Прекалено е била слаба и икономически, нали, войската не е била подготвена за да влезе в военен конфликт, но най-вече се е страхувала държавата от намесата на великите сили. Както става, нали, 10 години по-късно. 10 години... Аз не знам дали знаете, че една от основните причини, която е през този период в Странджа са докарани различни азиатски племена, на които им вземат от имотите на българското, основното българско население и започват да ги дават на тези народи, които са ги докарани. Защото започват в Османската империя да правят подмяна на населението. Както и сега в момента да го правят. Е. Да. И затова, защото моето семейство по един своеобразен начин е ощетено. Още в 1903 година дядо ми участва в въстанието и са прогонени още в 1900 година. И по-късно брат на моя дядо е подвоевода на Бунархисарския отряд. И участва в тези... И просто са прогонени. Започва една чистка и започват да вкарват от Азия различни такива. Да. Моето семейство също е от Одринска Тракия. Рода на баща ми са изселени, преселници от едно село Акбунар, край Одрин. И се заселват в Малко Шарко. Да, именно. Значи, близо 800 до 1 милион, милиони и нещо, в момента са засегнати хора от всички тези мероприятия, които са направени в този период от 1903 година до 1913 година включително. Около 300 хиляди човека, това са хората, които са принудени да избягат. Но да. Отделно около 100-150 хиляди човека са избити. Има много убити, да. Да. И няма семейство, което е било там, да не е засегнато по един такъв начин. Но да продължим, защото... Да. На фона на тогавашните събития, сегашните бежански вълни сигурно изглеждат много... не толкова значителни. Не сме така засегнати, искам да кажа. Да. За сега. Да, но да няма. Така, оттам маршрута на Тур Странджа вече се спуска в ниското под Петрова Нива в местността Тракийски лагер, там където река Младежка се влива в река Велека. Маршрута продължава по един горски път, много живописен, сенчест, това е един зелен тунел между дърветата, успоредно на реката. И така в продължение на почти 70 км до морето, като следващата точка е местността Качу, там където пътя от Малко Търново за Царево пресича река Велека. Там до Качу, преди да се мине моста, значи могат да се качат горе на кулата и да разгледат тази панорама, за която говорихме. Да, там има една вишка, едно малко връхче такова, което е между старото корито на реката и новото. Да. Много, нали, за 5 минути се изкачва. Самата местност Качу също е много интересна. Има бивш разсадник на горското стопанство. Има друг разсадник, който е позанемарен на природния парк за редки защитени растения, но е като там, идея, като обект също много интересен, защото, нали, там целта му не е толкова да произвежда голямо количество растения, колкото да видят хората редките видове, типични само за Странджа,
И вече произведените там растения да се върнат обратно в естествените находища, които са застрашени, нали, по някакъв начин. На 4-5 км там се намира и село Граматиково, едно много... Да, на 6 км е Граматиково, там има сравнително добра също леглова база, хората могат да пренощуват там, има посетителски център на парк Странджа, който е, нали, горската сбирка, която е най-богатото място на информация за да, природния има, парк, за природата. И, има и музей на зелениката в село Граматиково. Да. Има музей за животните. Но, защото наближавам и края, господин Димитров. Края... мога да кажа къде е края на маршрута. След Качул се минава през селата Кости и Бродилово, където също има къде да се отседне, и се излиза на морето в Ахтопол, точно на мостика, където е Ахтополския фар. Един от най-големите парадокси, предполагам, че го знаете, че от Ахтопол до село Кости е имало теснолинейка на времето. Да, знам го. И тази теснолинейка е трябвало да продължи чак до Младежко. Да. И все още стоят каменните мостове, на места фундаментите на линията, където минава през лъките на Велико. Това нещо отдавна трябваше да може да се възстанови и ще да бъде една голяма атракция за Странджа, но явно е, че... Никога не е късно, значи ако се направи като туристическа атракция, много хора от морето лесно ще могат да навлязат във вътрешността на планината и да достигнат, нали, и до Бродилово, до Кости, до където се направи, ще бъде много интересно за летните туристи. По принцип, вие мислите ли да направите някакъв курс за планински водачи и този маршрут да се показва? Защото все пак, когато хората не са организирани, пък искат да го посетят, защо? Може да се направи това? Зелена Странджа не може да направи курс за планински водачи. Аз изкарах този курс миналата година. Има други организации, нали? Това е много сериозно начинание, но приветствам, нали, всеки, който иска да се включи в разработването на маршрута и в популяризирането, както, нали, по някакъв начин да помага с водене на групи или, нали, информация за хората. Димитров, ето, ние предлагаме нашето предаване Феномена Странджа да участва в един такъв поход, да се заснеме, да се покаже на хората и да се действаме за... Да, ние и друг път сме си говорили с вас. Аз миналата година, тази година също ще се опитам, пробвах да пробягам трасето 180 км на Тур Странджа за 24 часа, което е напълно постижимо, нали, за човек, който се занимава с ултрамаратони. Още повече, че в Странджа, както казах, няма големи денивелации, големи изкачвания. Навсякъде може да се поддържа една средно добра скорост. Много интересно ще се получи, ако по време на едно такова преминаване, нали, изпълнено с движение, да покажем всички интересни забележителности природата на Странджа. Така че приемам предложението. Ми ще се радвам тогава на пролетта да го направим. И в края на нашето предаване да се обърнете към зрителите във връзка с този маршрут. Искам да помоля, така, да приветствам всички, които искат да помогнат. Със сигурност знам, че те не са малко, защото миналата година, откакто започнахме да го популяризираме този маршрут, се появиха много наши приятели, партньори в реализацията. Ще спомена само едни, клуб Зонта Бургас, които изключително много ни помогнаха и продължават да помагат. И тази година с тях ще направим преход по маршрута.
Нека да първо да разгледат сайта на маршрута, където има вече достатъчно информация, но сайта е направен така, че да се попълва от всеки един и най-вече от местните хора. Значи всеки собственик на къща, заведение за хранене или просто някой, който знае нещо повече за забележителности, може да публикува тази информация в сайта и по този начин тя да стане достъпна за всички. В сайта има свободен трак, който всеки може да се изтегли, да си го качи на GPS или на телефона и да се води по трасето, нали, да не се я загуби, макар че ние го маркираме вече, почти цялото е обозначено с табели. И идеята всъщност е с общи усилия, защото нали, това е много така, тежко начинание и не става веднага, но нали, аз не бързам, с постоянство вярвам, че ще се получи с усилията на всички местни хора, нали, общините и организации и други, които се включат, да превърнем идеята за този маршрут в един интегриран модел за устойчиво развитие на туризма в Странджа. Не само туризма, а и икономиката, защото покрай него могат да се включат много хора и да развият собствен бизнес. Ами, благодаря ви за участието. Аз искам да се обърна към всички, които ще дойдат в Странджа и да ги помоля, когато обикаляте Странджа, нека да се прибират отпадъците. Ако искаме да я съхраним. Да. Значи, винаги... Има места, където после могат да си ги съберат, да ги хвърлят. И аз винаги го казвам, без да ставам досаден, нали, да влизам в пререкания с хората, но ние много държим да не оставяме следи след нас, защото нали, е хубаво човек да намери мястото там за почивка или кът за отдих така, както иска да го оставя, намери, така, както иска да го намери. Да. Не случайно правим няколко пъти в годината акции за почистване, особено по морския бряг, където нали, морето и хората, то морето боклуци не произвеждат, те пак са си на хората. Там няма кой да ги събере от трудно достъпните плажове. Така че сме се заели с тази задача. Сега имаме и проект по програма Черно море, нали, европейска програма за екокампании. Ще организираме детски лагери, почиствания. Проектът се казва Марлена. Ето поканията ни, ще участваме, да. Ще снимаме, ще показваме. Нека хората наистина да опознаят Странджа и да я обикнат. Точно това е нашата идея. Ами благодаря ви и приятна вечер. И аз благодаря. Нека вечер.